В 94-то средно училище Димитър Страшимиров, столичния квартал Христо Ботев. Коридорите и секционните избирателни комисии пустеят. Избирателите са рядкост, а тези, които все пак се отправиха към урните, отидоха с надеждата за промяна. Упражняването на правото на глас обаче за немалка част от тях се оказа истинско предизвикателство. Не е много лесно. Защо? Какви затруднения имахте? С бюлетините нещо. Правилно направено явно нещо. Не е написано как трябва. Не можахте да се ориентирате ли? Ами да. В смисъл за президенти, после вече с бюлетината за представители и просто се объркахме там. Направили се комбинирано в едно квадратче президент правителство и никой не ти обяснява, че трябва да го натиснеш, за да може да служа президент правителство. Аз гласувам за президент, викам сега трябва ли да извада картата и да върна. Не, край вика, до тук бяхте. Не, това е България. Михаил Виденов и съпругата му гласуват всеки път, но за първи път на машина. Казват, че неизвестността не ги спира. Слушах, гледах по телевизията, обаче не мога да разбера. Членовете на секционните избирателни комисии отчитат слаб интерес и обясняват, че се налага да разясняват стъпките при гласуването на машина. Питаме къде се намирате, какво ви затруднява. Нали, казваме как да преминат към следващата страница или към следващия избор. С помощ от членовете на секционната избирателна комисия и Михаил успя да пусне гласа си. Лесни ти стига да внимаваш, че аз без да искам да коснах малкото пръче и ме върна обратно. Не е предизвикателство, просто човек, който не е свикнал, не може да се занимава с тази работа. Но признава, че е важно за бъдещето. Трябва да се единни, за да има поразумение и да има напредък. За по-добър живот гласува и Совка. Да се спре корупцията вече, да имат хората право. Не само тези по високите места.